Ирина, Магдалена, Стилияна, млада майка, жена, която е мечтала, работила, жена, която е простреляна. Какво е общо между тези три имена? Всички са били жертва на домашно насилие. Тези имена и тези истории олицетворяват едно и също нещо. Не случайна жестокост, която се е промъкнала от частното право в обществената трагедия. Като общество, задаваме ли си въпроса как бихме реагирали, ако това се случи на наш близък човек? Било то сестра, дъщеря или приятелка. Ако знаеш, ако подозираш, ако усещаш, говори, звънни, потърси помощ. Домашното насилие е реален проблем с реални последствия. Това не са чужди истории. Това се случва по нашите улици, случва се в нашите градове, случва се и в нашите домове. Като общество трябва да вярваме, че всеки има правото да живее без страх.